Йо. Крип, това не го признавам, моя ли ти кажа, сега тука се появявам, ще има тука точно каквото си поискам, ще натискам аз бутона или спусъка, видях много, които мраха, защото се спусаха, чуваш ли, брат, аз съм чула, защото те, мама ме е родила, дай една текила и кажи на здравей, дай ми сол и лимон, влизам ти в къщата с злом, чуваш ли галфон, он е моят микрофон, пак рисувам, седнал на трон, императора, влизам терминатора, с очилата, да ти кажа пак в махлата, с бухалката на рамото, самото, да не ми нападаш ти някой от махлата, защото ще ти изтребят девете от коляното. Тук влиза пак, ще ти кажа от раното, техникума е аното, не аното, т.е. за него ти говоря, чуваш ли какво става? Ще тишие. Добър вечер на всички, моля за малко внимание. Първо, не съм златната рибка и не изпълнявам желания. Второ, бях рибка, плувах с акули в океан голям. Летях високо и паднах. Оказах се завързан зандан. Малко място, много тясно и опасно. Каза повечето хора, че е било затвора. Нищо не знаят. Чули, не дочули, само слухове. 3 години живях в концлагер, обитаван от духове. Гладза кафета, цигари, симкарти, махорки и кантали, помяри, помии, убийци, всякакви помии, наркомани и мангали. Всякакви помии и мангали. Хероинови буклуци, убийци, всякакъв тип наркомани, радиостанции, паник бутони. Звънци, аларми, изнасилвач, още в приемната ще бъде пребит. Херомани с болка в костите от оцетния хидрит. От иглите се гърчат по ъглите в тежка абстиненция. Алкохолен делириум праща пияниците пък деменция. Делегация, конвой, пазачи, шокови палки. Белезници с кола на кръста. На краката панги. 4 високи огадри, сток помежду им и немски овчарки. Не слушайте тая песен, мазафака, ако сте твърде малки. Тежки връзки, ключове за всички ключалки. Кили, решетки, дървеници, мишки, хлебарки, ножове, самоделки и забранени вещи в тайници, черни кубинки, офицери, старшини и началници. 8 проверки на ден и постоянни тараши заради някакви мърши, гадни шпионажи. Нали знаете какво става с всички доносници? След кратка среща ги приемат спешно в болници. 13-12 искаш дефиниция. Тъпи копеле са цялата полиция. Изнасилвачи си карат присъдите с къси полички и червило. Пазли си сънът артерия от случайно шило. Заключени на крил по тръбите с белезници. Карета, хиляди мисли кили. Стотици пепелници, не ми говорете, че живеете на ръба бешматки. Живях в група с доживотни и само тежки ръцятки. В коридорите слаби, флуоресцентни кружки. Дебели пазачи по високите вишки с заредени пушки. Знам, нали накрая на присъдата слагах там на моста сензора. По-добре не слушай тая песен, щом искаш цензура. По-добре не слушай тая песен, щом искаш цензура. А сега на фристайл. Да ти кажа, много съм дал за рапа от тук, от там. Всичко, което съм казал, съм го преживял или видял. Чуваш ли какво ти говоря? Ще те разпръсна на хиляди парченца, мангал с метал. Какъвто и да ми дадеш, защото прави взаимодействие химическо. Чуваш ли, ще има тук въздействие върху главата ти физическо. Yo, motherfucker, yo, motherfucker, yo, motherfucker, yo. Пак ли се чувстваш, мазафака, просто на земята? Влизам тука с лопата в ръката. По-добре не се прави в децата, защото ще ти пръсна аз главата. Чуваш ли какво ти говоря? Пазим железата. Тука са запасани. Чуваш ли какво ти говоря? Всички те ще бъдете аргасани. Да, има захвас. Винаги влизам тука в ръката с аз. Чуваш ли аз мога да ти кажа, ще те чакам зад завоя, ще те чакат те по боя. Чуваш ли героя? Не съм аз добър, нито пък съм лош, нито зъл. Аз съм просто неутрален, натурален. Ние тука чака, влизам мазафака, така мога да ти кажа, ми ти така главата като часовник. Винаги съм бил виновник, никога жертва. Ще ти кажа, ходи ти се прекръсти на черква. Ако искаш римо католическа, влиза римата ми, ще ти кажа пак ваше велическа. Тук електрическа, мога да има пулса. Има ли тук и пулса? Усещаш ли или пък досещаш ли се за напред? Ще ти кажа, като че ли си Архимед, толкова умен стаж, измисляш формула и то под нормата. Отново влиза пак във формата. Ще ти кажа, не надормена, ами римата пак добре оформена. Твоята направо в моята изкормена.